Уважаеми русенци, аз съм Мирослав Славчев и съм кандидат за кмет на община Русе от политическа партия „Атака“. Обръщам се към вас в навечерието на предстоящите избори, защото наближава времето заедно да вземем едно важно решение за любимия ни град и любимата ни община. Решението е: искаме ли да бъдем управлявани от политическа сила, издигнала в култ българския национален интерес, добруването и материалното благосъстояние на нашия народ, достойните старини на пенсионерите, щастливото детство и качественото образование на младите и превес народната ни национална индустрия, или ни устройва досегашното състояние на родината ни. Целта на политическа партия „Атака“ не е управлението на един град, на една община, на едно село. Ние сме различни от останалото политическо меню, което ви се предлага. Нашите идеи са приложими в национален мащаб, за да се повишат рязко доходите, качеството на живот, здравеопазването и образованието. Но все от някъде трябва да започнем, нали? Местните избори са най-трудните, най-купуваните, най-корпоративните, най-непредвидимите. Тук играят локалните феодали, задкулисия и цигански кланове. „Атака“ никога не е влизала в договорки с тях и никога няма да влезе. Това би означавало да предадем вас, хилядите ни поддръжници. Ние от „Атака“ няма да ви предадем. Доказали сме го. Доказали сме го с това, че „Атака“ е на 10 години и 10 години ние не изменихме на идеите, с които започнахме. Много други претърпяха трансформации. Ние останахме верни на принципите си. Така ще бъде и занапред, защото сме истински и защото сме различни от тях. Ние от „Атака“ не сме политически играчи, като останалите. Ние сме бойци и нашата битка е България. Наскоро отново бе нарушена държавната ни граница. Това занапред вероятно ще се случва все по-често. Половин милионна армия от араби се намира в съседна Турция. Армия, която не се свини да ползва деца и жени за жив щит. Армия добре организирана и обучена. Целта е една – превземането и ислямизирането на Европа. Битка за превземането на културните ни ценности и идеали. История. „Атака“ е против. „Атака“ е против и чужди компании да експлоатират нашите златни залежи. Според уважавания професор Вълко Гергелчев, България е най-богатата на злато страна в Европа, с залежи за над 793 милиарда долара. Това злато нашите правителства подариха на чужди компании. Срещу притежаваните от България над 18 000 тона залежи от злато, ние имаме най-бедният народ в Европа. 500 000 пенсионери в България живеят с 140 лева месечна пенсия. Съгласно Националния статистически институт, за миналата година всяко трето дете в България живее на крачка от бедността. Това е геноцид над българския народ, издевателство върху пенсионерите, унижение на бъдещите поколения и предателство на националните ни идеали. Предателство срещу българския народ. Аз недоумявам как при условие, че страната ни е толкова богата, толкова красива, толкова пълна с ресурси, политическите сили, които имат мнозинство в парламента, проявяват търпимост и бездействие към катастрофалната икономическа среда, в която живее българския народ. Защо не се прекратят тези пагубни концесии? За България ли работят политическите играчи или за интересите на чужди държави и икономики? Знам, че това са всеизвестни факти. „Атака“ говори за тях вече 10 години. Лошото е, че освен, че са всеизвестни, всичко спира до тук. Никой досега не е посмял да направи нещо по темата. Не смеят. „Атака“ не е управлявала досега. Не го забравяйте. Ние не сме били във властта и никой не може да ни упреква в бездействие. Но вече е време за действия. Действия решителни и правилни. Нашия екип е готов да управлява, воден от българският национален интерес. За да се случи това, се нуждаем от вас, русенци. На 25 октомври с бюлетина номер 10 за кметове на населени места и общински съветници
без гласуване в нелепия президентски референдум, без преференции, с номер 10, право в десятката. Атака, победа! С нами Бог!